след всички мачове и момчета казва, че не са играли лошо, липса на късмет, ти като страничен наблюдател, как оценяваш и мач срещу Унгария и загубата срещу Финландия, която пък беше първа в историята ни срещу този съперник? Не съм дошъл да давам оценки, дошъл съм да подкрепя отбора, дошъл съм да видя как момчета днес ще показват качествата, които имат и да не зарадва с една победа. Как според теб може да се дигне в такъв момент един отбор? Как може да се дигне? С действия от страна и на тренерския щаб, и на самите футболисти. За тях единствения път е нагоре. Те трябва да разберат в крайна сметка, че са в националния отбор, защото имат качества и трябва просто да разкрият пълния с потенциал, а те имат такъв. Ти беше дълги години национал. Тежи ли тази фанелка? Разбира се, това е голяма отговорност, голяма чест. Виждам, че повечето от момчетата в по-голяма част от мачовете се стараят. Не е приятно да паднеш в такава негативна серия, обаче те са хората, които трябва да излязат от нея. Многото промени, които виждам на всеки един матч, смяташ ли, че по такъв начин трябва да се търси формулата или по-скоро непрекъснато да се... Значи, днеска съм тук като зрител. Искам всеки един, който наистина обича националния отбор, иска националния отбор да побеждава, да дойде подкрепи отбора. Това е. Това ли е най-важното и от феновете? Повече подкрепа и тук на стадиона? Абсолютно. Подкрепа, търпение и мисля, че имаме талантливи поколения, което има много потенциал.